Ай, свърши касетките за утре. Нещо много малко се взема. Не стигат 3 за единия ден, 3 за другия, сега от тук 4 дни. Ори пари режи с резачка по дървото. Дай! Сега дай! Ой! Какво че ги носи? Дай другата страна! Дай малко пела на сам! Имате колче вече! Не там! Насам е пътеката другата! Коки! Дай! Насам малко! А? Давай бе! Давай! Давай другата! Сега бе! Още не си потен!